заседание на Общинския съвет. Имаме кворум, 17 съветника присъстват от 19 редовно избрани. Дневният ред е от 12 точки. Предлагам да гласуваме проекта за дневен ред, ако има някакви предложения за промяна на дневен ред. Я предлагам да гласуваме дневния ред, който е за, моля да гласува. Има се с 17. Точка първа от дневния ред, актуализация на бюджета на община Каварна за 2015 година. Вносител на кмета на общината, госпожа Нина Ставрова. Благодаря, господин председател. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, докладна относно актуализация на бюджета на община Каварна за 2015 година. Актуализирането на бюджета се налага във връзка с държавните дейности на база реализиране на собствени приходи в училищата, като тук с най-голямата учителен дел с приходите на професионалната земеделска гимназия, 107600 лева и актуализиране на бюджета за местните дейности. Като тук включваме начина на отчитане на разходите за сметосъбиране и сметоизвозване, разходите за ДДС и отчислението към РИОСВ, които са планирани в разходната част, а се изплащат от приходната със знак минус, както и възстановеният данък добавена стойност в размер на 1 млн. 804 хиляди лева. Актуализирани са всички бюджетни функции, чисто за местни и дофинансирани дейности. Докладна сведеж номер 438 се е гледала от Комисията по бюджет и финанси. С 4 гласа за отчетните си изслушки, комисията смята, че предложението трябва да бъде подкрепено. Благодаря, госпожо Тодорова. Колеги, моля за мнение, предложение и становище по докладна сведеж номер 438. За да се възстанови 1 804 000 лева. Просто да попитам, сега вече разплатени ли са колко пари са останали? Да кажем на хората, като месец и половина слушат на разплатените, защото разплатени е един изявен. Просто искам да чуя колко пари сега има, тъй като не видях и приходи на остатък. Каква е сумата, която в момента има на личност? Само това е въпрос, тъй като няма въпрос. Или две си мисля, не се оставя да си. Да, за това е въпрос. За две седмици, които не там, преди две седмици на самия клад. Средствата покрихме основно всички вътрешни заеми на общината. Имаше тегли заем от извън бюджетни, набирателни сметки. Авансово са плати вноската за фонд ФЛАП, която беше отговорена 150 000 лева. Вноската си по инвестиционния заем в размер 230 000 лева също са разплати и са покрихме на детски градини около недостига около 180 000 лева, които бяха. Е, господин Нерезал, благодаря за смисъл. Сега разбирам, че се платили дори на година кредита, който го имаме по флаг авансово. Авансово платихте. Значи изплатихте нещо авансово и до година този кредит няма да бъде. Няма да бъде. Благодаря на тези пари. Въпросът им беше само благодаря за изплатилността, като изплатихте нали, за година авансово кредит и други вноски. Колко сума, ако може да кажете колко останало? По 200-300 000. Плюс.
Плюс в момента, като се изплатихме и за година на авансово кредит, около 300 000 лева, но това беше по-добре за прозрачна опит. Други въпроси, мнения? Инвестиционните разходи основно са за водопроводи и канализации и се възстановява там с около 1,804 са на смъртна разходна част. Всъщност се намаля бюджета с тия средства. Те идват като пари, реално като средства, но се отчитат като намаление на бюджета. А иначе, по принцип, това, което беше заложено в бюджета, ще имаме неизпълнение към 1,8 млн. Пак е същата сума. Местните приходи в момента са на 76%. При 7 млн. 700 000 в момента са изпълнени към днешна дата 5 млн. 917 000. Всъщност тия 1,8 млн. покрива изпълнението на собствените. А то всъщност, по-точно, приходната част се увеличава с 137 хиляди лева, но с 900 хиляди намаля месечните. И цялото като компенсирано салдус, бюджета се намаля с 780 хиляди, 436 хиляди. Така се отразява. Бюджета на 300 хиляди остава като наличност. Член 21 линия 1 точка 6 от ЗМСНА, член 5 и член 2 линия 4 от наредбата за съставяне на тригодишна бюджетна прогноза за местни дейности и за съставяне, приемане и изпълнение на отчитане на бюджета на община Кабарна. Общински съвет Кабарна приема актуализацията на бюджета на общината за 2015 година, както следва. Първо, актуализиран план по приходите на бюджета в размер на 13 174 690 лева, съгласно приложение номер 1, номер 1А и номер 1Б. Било 13 955 186 лева, става 13 174 690 лева. Точка 2. Актуализиран план по разходите на бюджета в размер на 13 174 690 лева, съгласно приложение номер 2, номер 2А и номер 2Б и номер 2В. Било 13 955 186 лева, става 13 174 690 лева. Точка 3. Приема актуализиран списък и разчета за финансиране на капиталови разходи за 2015 година, съгласно приложение номер 3. Това е решението. Предлагам да гласуваме. Който е за, моля да гласува. С поименно? Да. Господин Влад? Да. Не. Росица Перева. За. Марийка Стоянова. За. Валентин Великов. За. Валентин Тодорова. За. Виктория Керчева. За. Димитър Райков. За. Петър Петров. За. Веселин Влаев. За. Кармина Василева. За. Адриан Илонзов. За. Росен Димов. За. Иван Иванов. За. Йордан Стоянов. За. Красимир Кръстев. За. Немиш Мустафов. За. Веселина Енчева. За. Тонко Тонев. За. С 17 гласа за, но въздържал се нула против, се приема докладна с подяж номер 438. Преминаваме към следващата докладна с подяж номер 435, определена размера на такса за битови отпадъци за 2016 година. Носител е кмета на община Кабарна, госпожа Настарова.
Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, Общинският съвет следва да определи годишния размер на таксата за битови за отпадъци, което ще плащат собствениците и ползвателите на недвижими имоти, разположени на територията на общината Варна през 2016 година. Таксата се определя въз основа на одобрена аванс сметка при разработване с спазване всички необходими принципи. В тази връзка обръщам внимание, предоставям проект на план сметка за необходимите разходи за осъществяване на трите вида услуги. Събирането на изготвяне на битовите отпадъци, разреждането на депо за битови отпадъци, както и поддържане чистотата на територията, предназначени за отпадъчно ползване. Добре, на нас подеж номер 432 се гледа в две комисии. Първо от комисията по бюджет и финанси. С 4 гласа за, 10 против въздържали се, комисията предлага да се вземе решение. Благодаря ви, госпожо Тодорова. Комисия, която е гледала по екология, туризъм, земеделие и еврофондове. Глава записка номер 435, 4 гласа за, 0 против, 0 въздържал се, комисията предлага да се приема. Благодаря ви, господин Дилон. Колеги, моля за мнение, предложение, въпроси към вносителя. Съществени промени няма по принцип като цяло, но има едно договор за събиране, разграничили сме събирането в града и населените места, така че за селата останаха по-малко разходи, около една трета са Чолпешине 5,5 намаля с 0,9, Каварна
3,6, но сега беше 3,5, с 0,1. Следен имот около 10 000 лева, това е 1 лев. За нежилищите в Каварна се намаля с 0,3, това е 4, сега са 3,7. Общо взето, така е така. Няма нещо, с мъщетен, дори салата има много. Само по самата обработка на отпадъците. Освен това, в тази графа влизат отчисления, които заплащаме съгласно Закона за управление на отпадъците. Това са отчисленията по член 60 и член 64. И основно това, при нас основния разход е това, в тази графа, която попада. И те са свързани вече с селата, като гледам, Тополо и България, като може... Ами да, понеже там това са курортни населени места, в Топола с новите комплекси, да, имаме повече съдове, разходите там са, частотата е по-голяма на извозването, там на депонирането и така. Самото количество на генерираните отпадъци е много по-голямо. Да. Благодаря за отговора. На основание член 21 линия 1, точка 7 от ЗМСМА, във връзка с член 66 и член 67 от Закона за местни данъци и такси, член 66 линия 1, 3 от наредбата за определението и администрирането на местните данъци, такси и цени на услуги на територията на община Каварна, Общински съвет Каварна, приема план сметка за необходимите средства за финансиране на услугите по член 62 от Закона за местни данъци и такси и осигуряване на съдове за 2016 година съгласно приложение 1. Има 4 приложения, те са доста сложни, ще прочета най-важните от тях. План сметка за планираните постъпления и разходваните средства от такса за битови отпадъци за 2016 година. Приход от твърди битови отпадъци предвидени в план сметка 1 милион и 400 хиляди. За всички села, разходите за събиране и извозване на битови отпадъци са 161 370 евро и 25 стотинки.
Разходите за проучване, проектиране, изграждане и експлоатация на депата за всички села са 103 292 лева и 98 стотинки. Разходите за поддържане чистотата на територията за обществено ползване за всички села е 181 483 лева и 72 стотинки. Или всичко разходите за селата са 446 146 лева и 96 стотинки. За град Каварна разходите за събиране и извозване на битови отпадъци в приложение 3 са 491 629 лева и 75 стотинки. Разходите за проучване, проектиране, изграждане и експлоатация на депа за град Каварна е 296 707 лева и 10 стотинки. Разходите за поддържане чистотата на територии за общинско ползване 165 516 лева или всичко разходи 900 853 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
разходите по член 66, алинея 1, точка 1, 2, 3 от закона за местни данъци и такси по населени места във връзка с определение на таксата според количеството на битовите отпадъци съгласно приложение 3. Следно точка 4 определя размер за таксата пропорционално върху данъчната оценка във връзка с член 67, алинея 2 от закона за местни данъци и такси, член 66, алинея 3 от наредбата за определение на администриране на местните данъци, такси и цени на услугите на територията на община Каварна в промили по населени места съгласно приложение 4. И пето римско, за недвижимите имоти, находящи се в местност Болата, Морска Лярка, местност Яйлата, местност Дълбока, курортен комплекс Карвуна, курортен комплекс Бялата лагуна, селищните образования Божурица и Кола, да се събира такса за битови отпадъци в размерите от приложение номер 3 и 4 за съответното населено място по местонахождението. Това е изцялото решение. Предлагам да гласуваме ви под нас следващ номер 435. Гласуваните пак е поименно. Росица Пенева. За. Велика Стоянова. За. Валентин Великов. За. Боряна Тодорова. За. Виктория Керчев. За. Димитър Райков. За. Петър Петров. За. Веселин Влаев. За. Кремена Василева. За. Адриан Илон. За. Росен Дилов, да. Иван Иванов, за. Йордан Стоянов, за. Хасимир Кръстев, за. Мимиш Мустафов, за. Веселина Енчев, за. Цонко Тони, да. С 17 гласа за, докладна сходящ номер 445 се приема. Следващата докладна. Точка номер 3, изходящ номер 444, одобряване на общата численост и структура на общинска администрация на община Каварна. Вносител на докладнателя госпожа Нина Ставрева, кмет на община Каварна. Госпожо Ставрева. Благодаря. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, съгласно действащата към настоящия момент структура на общинска администрация, която е приета с решение на общинския съвет от 2006 година, и променя на няколко пъти в годините. Администрацията в момента се състои от секретар, звено за вътрешен одит, 3 дирекции, 14 отдела и 1 сектор, и да отчисленост на персонала 125 бройки. Структурата и числеността на персонала на общинска администрация са се променяли в годините при изменение на нормативната база, регламентираща въпросите, свързани с дейностите и отговорностите на администрацията. При направения анализ и преразглеждане на функциите и структурата и при спазване на изискванията на действащото законодателство се установи нужда от приемане на нова структура на общинска администрация, която цели основно подобряване ефективността и организацията на работата на всеки един от отделите, повишаване на контрола по изпълнението на текущите задачи, подобряване на координацията в специализираната администрация и подобряване качеството на обслужване на
от общинска администрация на гражданите и бизнеса. На база на направения анализ и при спазване на нормативните изисквания предлагам на вашето внимание проект за решение на нова структура на общинска администрация, която включва 12 отдела и обща численост на персонала 110 души. Гледа се във всички комисии, моля за становище да започнем от комисията по бюджет и финанси. С 4 гласа за, няма въздържали се против, комисията по бюджет и финанси. Благодаря ви, господин Тодоров. Следващата комисия е комисия по екология, туризъм, земеделие и енергетика. Благодаря ви, господин Тодоров. По докладна записка номер 444, който четворки ми говорят много добре, комисията ни излезе със становище, понеже имаше доста разногласия, които в последствие ще обясним защо и как. Следващата комисия по законно сетито и установяване на конфликтни интереси. Докладна за 444, комисията ни излезе със становище. Комисията по териториално развитие и комуникация и достоверност на фото. По докладна записка номер 444, 2 гласа за, 0 въздържал се, 1 против, комисията предлага да се приеме предложението на Благодаря, господин Мустафов. Следваща комисия по здравеопазване, спорт, социална политика и работа с младсенствата. Госпожа Пеева. Докладна записка, подходящ номер 444, 3 гласа за, 0 Последната комисия по духовни дейности, образование, култура и проблеми на младежта. Госпожо Стоянова. По докладна записка, входящ номер 444, с 3 гласа за, 0 гласа въздържали се, 1 глас против, комисията приема предложението на вносителя. Благодаря, госпожо Стоянова. Моля, колеги, за изпълнение, предложение. Да? Много се извинявам, тъй като аз самата не съм присъствала на заседанието на комисията. Съм прочетох по друга една записка. Значи в комисията по бюджет колегите са имали нужда от допълнителна информация и гласуването е с 3 гласа въздържал се, 1 против. Не подкрепят предложението и са имали нужда от допълнителна информация. Да. Много се извинявам. Да. Добре. Редни комисиите, които не са приели, да дадат становище обяснение, че не са приели. Първо да се говоря, може да бъдем от тази комисия. По време на предизборната кампания всички партии, нали, прокламирахме, че трябва да има структурна реформа в общинска администрация. Това беше като един от мотивите на кампанията. Следващото беше задължителна структурна реформа и промяна на общинската болница, за която няма да взема сега отношение, но предполагам в точка питания последната, която ще бъде в дневния ред. Тук е управителя на болница доктор Жеков да каже няколко думи, тъй като той е внесъл някаква докладна, която обаче ние така и не получихме и как е разглеждана и къде е. Просто правя едно леко отклонение. По отношение на структурната реформа, нашата комисия ни излезе с становище, тъй като при първия разговор ни бяха предоставени едни кухи такива квадратчета, които не беше видно за какво иде реч, как е разпределена по бройки в съотношение общинската администрация. После ни беше обяснено, че това не е задължение. Тоест, не е изискване на закона да бъде представена такава схема, но в последствие ни беше поднесена една груба такава разбивка на числеността и бройките на общинска администрация. Тъй като ние бяхме предложили едни други цифри, едни други съотношения, които бяха доста по-рестриктивни, и се стигна до там да се водят множество разговори между общинската администрация, по-специално с кмета госпожа Ставрева и с общинските съветници.
И в последните разговори ние вече, понеже беше поднесена малко, бих казал, подвеждаща информация, ние прозряхме, че самата структурна реформа по-скоро прехвърли едни хора от един отдел в друг, няма някаква конкретна, някакво конкретно намаляване на числеността на общинска администрация. В последните разговори ние видяхме, че тези 15 бройки, които са от 125 до 150, касаят пряко общинска администрация, като в това число има доста скрити резерви, които в последствие кмета Ставрева ни обясни, че ще има намаление в извънсписъчния състав, ще има намаление в хората, служителите, които са на граждански договори, изтичат към края на годината, евентуално. Евентуално. Също така, промяната на количеството и бройката не значи промяна на качеството и на състава, което вие поехте ангажимент, нали, да следите и да промените. И в крайна сметка, след последните разговори, които ние проведохме, тристранни, четиристранни и въобще по комисии, ние решихме да подкрепим това ваше предложение, като ви гласуваме един период на кредит на доверие, ако мога така да го нарека малко изтъркава, но ние ще ви наблюдаваме и евентуално ще се нанесем в края на при край на нужда, ако видим наистина, че такава реформа не се случва, тъй като всички знаем, че за определените бройки, цифри и количества стоят човешки съдби, както господин председател така се изказва последните няколко наши събирания, ние искаме да има някакви трусове и затова оставяме нещата вие да си ги решите и да си ги прецизирате. В начина, в който ни е поднесена в първия вид, ние не можахме да прозрем какво искате да направите, но на третата и петата среща толкова бърз, така до някъде стигнахме до едно разбирателство от наша страна. Становище на комисия по законност, етика и установяване на конфликт на интереси също е по-особено. Господин Влаев, да обясни какво сте имали предвид в вашата комисия. Аз лично не съм присъствал. Предлагам, ако някакви членовете на комисията, може да вземе становище. Лично дори становище като член на комисията, мога да го покажа публично, да бъде подкрепено решението на предложението на кмета, да се даде ресурс на време, че да се видят нещата, както могат да потеглят, както се казва, и тогава да обсъждаме. Това не е последно решение. Кмета сам може да даде становище за работа по своето предложение след няколко месеца. Благодаря ви, господин Влаев. Също комисия по бюджет, финанси и данъчна политика имаше, нямаха точно решение и някои от комисията, ако може да обясни, по-добре да бъде присъствана на нея. Не е същия. По тази графика просто даваме същите решения. Не е същата. Не е същата. Не е същата причина. Абсолютно. Просто тези квадратчета и графики нямат възможност. И след това трябваше много да си дам на графика, тя да получи от нас. Благодаря. Колеги, някакво мнение, становище и въпроси? Да, господин Становище. Мнение. Нашата комисия не е излете, беше дали от тези квадратчета и 20 заречения за мотивация пред на първата страничка. Аз това, което видях от структурата е, че се сливат отдели, но няма култура, няма туризъм, няма образование, такива отдели вече не съществуват. Отдела обща администрация, който по закон трябва да е 8 или 8 отдела, всъщност общата администрация трябва да е 8 дела, съгласно законната администрация, те 4, въпреки че са 32 на души, могат да се старат от дели от 4 човека. Това пък е, според мен, незаконосъобразно, тъй като трябваше да се обясни тук, защо на първата страничка се нарушава законът за администрацията. И моето мнение е, че не случайно не са ги разбрали другите комисии тези идеи, това големи конкурентни идеи за промяна. Тъй като аз, например, можа да разбера защо отдела евроинтеграция трябва да бъде с отдел обществени поръчки. От
дял общинска собственост с икономическо развитие? Защо отдел спорт и младежки дейности, където станаха 10 спортни клуба, които са регистрирани официално, трябва да съществуват като специален отдел, а да няма образование, което ще ходи някъде с близо място? За мен тази структура с тия квадратчета е съставена, за да може да се случат нови трудови договори с служителите, с 6 месечни изпитателни срокове и съответно след това да не бъдат подновявани тези 6 месечни изпитателни срокове. Това е идеята на цялата структура и на тия съставане на отдели. Това е моето мнение, като я гледам. Ще видим кои хора ще останат, кои ще бъдат уволнени. Аз лично ще седя и ще давам становище за... И ще обявяваме публично, както господин Димов каза. Аз наистина ще обявявам хората, които бъдат съкратени. Още първата седмица на момиче от отдела местни данъци и такси на изтече 6 месечен срок. Говорихме как ще даваме път на новите хора. Договорът беше подновен. Не знам по какви причини. И съответно стана без работа. Тоест още самото начало, с първата седмица се случи това нещо, което ще се случи по-нататък и на други хора. Но най-вече искам да кажа, че общата администрация според закон е. Аз затова и попитах на комисията колко пише са 32. Тоест, задължително там си има 8 отдела, които трябва да ги има според закона. Те са редуцирани до 4 отдела, което според мен противоречи на закона. Ако бяха по-малко бройки, нямаше да противоречи на закона. И другото, преди което. Моето мнение е, че така ми е хвърли, че се сдива до отделие, че си има други причини, но в никакъв случай не са подобряване на ефективността, повишаване контрол, изпълнение на текущите задачи. И бъдещето ще покаже каква е целта и защо е направена тази структура. Договорите, които те първо ще се случат, ще покажат също така дали това, което си мисля, аз си искаме с 6 месечните съпратни срокове. Така че аз ще бъда против структурата, която е посочена, начинът по който е направена и така както ни е представена. Благодаря ви, господин Александров. Колеги? Аз не поставям структурата в общата администрация, това са 4. Не се казвам какъв е закон за администрацията. Това, че някакъв нещо е било, законът е променен, аз погледнах. Отворих си закона за администрацията и бях писал се на комисия, попитах. Има възможност според алинея втора, ако са по-малко служителите, отделите да се редуцират. Тоест, един отдел не ги обясни, че са между 4 и 7 човека. Ако са по-трима или по 2 човека, те могат да се влеят в друг отдел. На положение, че може да се обособи самостоятелен отдел, в такъв случай няма как да се направи. Цялата структура трябва да следи се и... Не, не, аз му съотношение със следи. Да, но за това е направено. Аз ви казвам, секундата е вече от тази, какво, как и защо. Ви слушайте се, някой друг да има. Само едно изречение. В момента има право да предложи на вниманието на Общинския съвет структура на Общинска администрация. Започна с това, че тя е изготвена, спазвайки всички нормативни изисквания. Аз предлагам на вашето внимание, а вие решавате. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Смит. Колеги? Да, господин Мустафов. Да, Ставрова просто не взе думите. Едно право е да предлага структурата, всички установки. Действително и при нас имаше неяснота в началото. Според битките по обединяването на различните отдели, но след като получихме допълнителна информация и аз лично съм убеден, че тя ще доведе до подобряване ефективността и организацията на работа и тя ще е по-добра от предвидата. Благодаря, господин Костадин. Колеги, първо съм щастлива, че след 12 години обсъждаме се това структура. Нали така? До този момент казвате, това е работа на кмета, той си изпълнява програмата с тази структура, това е негово право. От тук нататък искам да кажа, че аз винаги съм казвала, че администрацията
да следи това, което ни предлага, с това, което примерно се финансира от Министерството на финансите по държавни дейности. Да се търсят резервите. Аз не съм за това да хората да са без работа, но аз мисля, че има много добра организация, може да се направи да бъдат насочени към дейности, които са полезни за гражданите на общината. Освен това, структурата на общината не е нещо съмръзнено, да. Тогава, когато има колегите за безпокойствата, които изразиха, в хода на годината, когато се отчетат наистина да се тръгне вече с новата структура, могат да излязат някои проблеми, могат да станат и други. Така че, колеги, това не е нещо замръзнало. Аз също смятам, че трябва да се подкрепи предложението на кмета на общината. Благодаря, госпожо. Колеги, просим думи. Ние оказа се, че всички ще бъдем едни активни наблюдатели и коректори. Аз в началото казах, че точно този кредит на доверие във връзка с структурната реформа ние ще го дадем на кмета Ставрева, но пак исках да подчертая, тъй като аз също смятах като господин Цонев, че има някои отдели механично събрани и вие ми обяснихте, че по-добра комуникация ще имат определените звена, които са със сходни дейности, въпреки че има някои наистина, които доста се противоречат и като дейности, и като въобще ангажименти, ама да видим пък, в крайна краища след 5-6 месеца пак ще го коментираме и както обикновено се получава, винаги е виновен общинския съвет. Благодаря ви, че пак прехвърлихте топката при нас. Преди години, когато също сме гласували определени структури, нали, беше казвано в най-различни текстове, така по-скоро с изуитски привкус, нали, да опитаме това дали ще стане, това дали ще стане, после винаги излиза виновен общинския съвет. Този път ние няма да сме виновни. След 6 месеца просто ще ви наблюдаваме и ще видим кой ще излезе виновен. Няма ли линии? На основание член 21, линия 1, точка 2, линия 2, вземите семя, общинския съвет във Варна, реши, първо, одобрява обща численост на общинска администрация 110 броя. Второ, одобрява нова структура на общинска администрация във Варна, съгласно положение номер 1. Колеги, ще се видим към гласуване, който е за доклад с педеш номер 444, може да гласува. Докладната се приема с 16 гласа за, против 1, въздържали се 0. Преминаваме към следващата докладна, точка 4. Докладна с входящ номер 424, актуализация на годишна програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост. Вносител е кмета на общината, госпожа Ставрова. Уважаема госпожо Пунктова. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, актуализация на годишната програма за управление и разпореждане с имотите общинска собственост, която се налага във връзка с постъпили искания, които са отношени в следващите две доклади. Става дума за добавяне на два недвижими имота, намиращи се в Ставрова. Докладната се е видела в три комисии. Първата комисия е бюджет и финанси. Госпожо Тодорова. С 4 гласа за, 50 гласа за. Благодаря ви, госпожо Тодорова. Следващата комисия е териториално и селищно устройство. Докладна записка, входящ номер 424, 4 гласа за, 0 въздържал се и 0 против. Комисията предлага да се приеме предложението на вносителя със следните промени. Само отваря на нас такова, тези докладните бяха вкарани след като предната сесия направихме ни корекции, като и промените са точка 1 става точка 11, тук е погрешна на технически грешка, точка 0.1, а то е 11, точка 2 се заменя с точка 12.
Господин Мустафов, следващата комисия, която е гледана по закона с етика, установяване на конфликтни интереси, господин Владич, да ви стане нещо. В тази записка 424, 4 гласа за, комисията предлага предложението на вносителя с промени. Точка 1 да се замени с точка 11, точка 2 да се замени с точка 12. Благодаря, господин Владик. Колеги, моля за становище, мнение и предложение по закона. Ще прочета решението. На основание член 21 алинея 1, точка 12 от земя семя, член 8 алинея 9 от Закона за общинска собственост, Общински съвет Каварна приема промени в годишната програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост, община Каварна за 2015 година, както следва. В точка 3 описание на имотите, които общината има намерение да предложи за предоставяне под наем и за продажба, за внасяне като непартична вноска, капитала на търговските дружества, за учредяване на ограничени вещни права и за предоставяне на концесия. Едно от точка А, имоти, които общината Каварна има намерение да предостави под наем. Добавя, недвижим имот, представлява сграда с идентификатор номер 35064.0501.1504.2 от кадастралната карта на град Каварна, със светла площ от 552 квадратни метра, актуална с акт за собственост 147 от 10 април 2014 година. И точка 2, добавен недвижим имот, представлява сграда с идентификатор номер 35064.501.2341.2 от кадастралната карта на град Каварна, със светла площ от 566 квадратни метра, актуван с акт номер 135 от 31 март 2013 година. Това беше решението. Господин председател, да. Само тези наши предложения, точка 1 да стане 11 и 12, трябваше да ги отразим. Да. Да. Добре, господин Мустафов, благодаря за поправката. Предлагам да гласуваме докладна с входящ номер 424, който е за, моля да гласуваме. Гласа за, докато нас входящ номер 424 се приема. Преминаваме към следващите колеги. Точка 5 от дневния ред. Отдаване под наем на част от недвижим имот в публична общинска собственост. Докладът е с входящ номер 425. Вносител е госпожа Нина Ставрова, кмет на община Каварна. Госпожице. Благодаря. Уважаеми господин председател, уважаеми общински съветници. Тази докладна е в връзка с постъпило искане, инвестиционно искане от господин Мишел Гуда и госпожа Мин Шалко за създаване на фабрика за азиатски хранителни продукти, предназначени главно за износ в Франция и някои други държави в Европейския съюз. В инвестиционното искане те изразяват желание да наемат сграда. Става дума за стола на професионалната земеделска гимназия. Тази сграда е актувана със акт за публична общинска собственост. Към настоящия момент сградата не е необходима и не се ползва за нуждите нито на общинска администрация, нито на професионалната земеделска гимназия. И за това предлагам на вашето внимание проекта решение, свързано с инвестиционното искане. Докладната се е гледала в две комисии. Първата комисия е бюджет и финанси, готова на становището на комисията. Някой много почти. С четири гласа за, комисията предлага да се подкрепи предложението. Благодаря, госпожо Кулова. Следващата комисия е по законност и етика, установяване на конфликт на интереси. Господин Лаев, моля за вашето становище. Докладна записка 425, 4 гласа за, комисията предлага да се приеме предложението на вносителя със следните промени.
Точка 2. Текстът на публичен търг с явно наддаване да се замени с публично оповестен конкурс. Точка 3. Думата тръжна да се замени с конкурсна. И текста на точка 4 да се замени с възлага на кмета на общината да внесе на следващото заседание на Общинския съвет конкурсните условия. Колеги, моля за мнение, предложение и въпрос към тази господин към дружбата по този начин, тъй като ако не сме искали да правят тези неща, да идват някои задачи, да участват на явата. Аз съм случил други неща, не това, за което е подарено Кушало ми и подарено Мишел, да мога да се регистрират и фирма, когато това са някакви физически лица от някъде си. И затова предлагаме да стане с конкурс, за да се случат нещата, които са показани, че трябва да се случат. Това, ако се приеме, ако не, ще се бъде явен път, на който може да бъде всеки, да се надава, да го вземе за един склад за който си поиска и господиня Кошални, ще остане без инвестиция. За това предлагаме. Благодаря, господин Цан. Да, какво ще имаме? Въпрос към вносителя, тъй като са не може да граничи тази сега да граничи с професионалната медицинска гимназия, а достъпа до сградата, къде ще се осъществява. Аз ще отговоря на въпроса. Имота да граничи с улица Добротица. Там има портал, който е най-удобно да има достъп на въпросната сграда. Самия договор, който както да подготвим, ще има клауза, в която ще бъде оказано, къде трябва да се осигури достъп до сграда. Това ще бъде си в после договор при конкурсните условия. Господин Мустафа, заповядайте. Господин председател, аз също имам подобен въпрос, който касае площите, които тази техна, освен самата сграда, би трябвало да му се отдаде някаква площ за техника, за складови и други неща. А в конкурсите условия ще бъдат ли включени и ще се промени по този начин на цената? Дървич към сградата трябва някакви прилежащи линии за техника, мотокари, програми, да се запазят. Не 566 квадрата, а много повече. Защото 1066 ми се струва, че е самата сграда, разгана. Това означава светло може да знае. Къде се намира парцела и така нататък, занимаваме излишно други хора. Не знам дали му набира. Благодаря, господин Славчев, още преди 8 години това говорих и господин Костов и господин Цони, които си му обещаха, но до ден днешен ден. Обещаха и това и се обещаха. Да, чакаме го да това нещо да се случи. Мисля, че господин Ставрев ще изпълни тия човек. Няма такива да гласуваме предложението на комисията. Предложенията бяха да се променят в точка 2, 3 и 4. Някои
да, да гласуваме предложението на комисията, който е за. Предложенията са точка 2, текстът публичен търг с явно наддаване, да се замени с публично оповестен конкурс. Точка 3, думите тръжни да се заменят с конкурс. Точка 4, текстът точка 4 да се замени възлагането на общината да внесе на следващото заседание на общински съвет конкурсни условия. Това бяха трите предложения на комисията по законодателство и установяване на конфликт на интереси. Да и гласуваме, колеги, предложенията на комисията, който е за, моля да гласува. С 16 гласа за, един въздържал се и 0 против, приемаме предложението на комисията. Сега ще прочета цялото решение. На основание член 21 алинея 1 точка 8 от ЗНСМА, член 14 алинея 7 алинея 8 от закона за отбраната. Първо, дава съгласие да се предостави под наем недвижим имот, публична общинска собственост, представлява сграда с идентификатор номер 35064-0501, точка 2341, точка 2, по кадастралната карта на градка Варна, с предназначение сграда за крайния столба, находящата на улица Добротца, номер 48, актувана с акт номер 135 от 31 май 2013 година, със светъл площ 566 квадратни метра. Точка 2. Предоставянето под наем да е в условие на публично оповестен конкурс съгласно наредба на Общински съвет Каварза за срок от 3 години. Точка 3. Определя начална конкурсна месечна наемна цена в размер на 566,10 на светла част от сградата съгласно приета тарифа за размера на месечните наемни базисни цени на общински стопански обекти и терени, приета с решение номер 34 по протокол номер 49 от 29 март 2011 година, допълнена с решение номер 84 по протокол 51 от 31 май 2011 година, допълнена с решение номер 121 по протокол 26 от 27 септември 2013 година, изменена с решение номер 5 по протокол номер 29 от 22 януари 2014 година. И точка 4 става възлага на кмета на общината да внесе на следващото заседание на общинския съвет конкурсните условия. Това беше цялото решение. Гласуването е поименно. Русица Пенева, Марийка Стоянова, Валентин Василев, Боряна Тодорова, Виктория Кетчев, Димитър Райков, Петър Петров, Веселин Влад, Кремена Василева, Адриан Елмазов, Росен Динов, Иван Иванов, Йордан Стоянов, Красимир Кръстев, Немиш Мустафов, Веселина Енчева, Цонко Цонев, с 17 гласа за, докладан с входящ номер 425 се приема. Преминаваме към следващата. Входящ номер 426. Отдаване под нея на част от недвижим имот, публична общинска собственост, носител в момента на община Каварна, че не наставлява. Наставлява, моля. Уважаеми господин председател, уважаеми общински съветници, тази докладна е във връзка отново с подадено искане от Фарботех Стояно ПОД за отдаване под нея на сграда, която е отдувана със сега за публична общинска собственост, става дума за сградата на училищния център. Който беше закрит с решение на настоящия момент. Имота не е необходима, не се ползва за нуждите на общинска администрация. Искането е във връзка с извършване на търговия с селскостопанска, градинска, горска техника и резервни части. Благодаря ви. Докладната се е гледала в две комисии. Първата комисия е бюджет и финанси.
Моля да откажа подобно за становище. Благодаря. В следващата комисия по запомнят етика и установяване на конфликт на интереси. 4 гласа за. Комисията предлага да се приеме. Благодаря, господин Ваев. Колеги, моля за мнение и въпроси към докладната, но преди това се сетих нещо и не знам дали няма да пропуск. Във връзка с декларация за конфликт на интереси на... Той няма да шо? Добре. Някакви въпроси към докладната декларация, трябва да се предварително. На основание член 21 алинея 1 точка 8 от ЗМСМ, член 14 алинея 7 алинея 8 от Закона за общинска собственост, член 22 алинея 1 алинея 3 алинея 4 от наредба номер 2 за реда за предвидено управление и разпореждане с общинско имущество на община Каварна, Общински съвет Каварна реши: дава съгласие да се предостави под наем недвижим имот публична общинска собственост, представляващ сграда с идентификатор номер 35064.501.1504.2 по кадастралната карта на град Каварна с предназначение сграда за образование, находящ се на улица Стефан Караджа номер 35, актуван с акт номер 147 от 10 април 2014 година със светла площ 261 квадратни метра. Точка 2. Предоставянето под наем да е в условие на публичен търг с явно надаване, съгласно наредбата на Общински съвет Каварна за срок от 3 години. Точка 3. Определя начална тръжна месечна наемна цена в размер на 522 лева без ДДС на светла част от сградата, съгласно приета тарифа за размера на месечните наемни базисни цени на общински стопански обекти и терени, приета с решение номер 34 по протокол номер 49 от 23 март 2011 година, допълнена с решение номер 84 по протокол 51 от 31 май 2011 година, допълнена с решение номер 121 по протокол 26 от 27 септември 2013 година, изменена с решение номер 5 по протокол 29 от 22 януаря 2014 година. И точка 4. Възлага на кмета да извърши необходимите действия. Това беше решението. Предлагам, колеги, да гласуваме докладна с входящ номер 426. Поименно е гласуването. Русица Пенева, Марийка Стоянова, Валентин Василев, Боряна Тодорова, Виктория Кирчева, Димитър Райков, Петър Петров, Веселин Влаев, Кремена Василева, Адриан Лозов, Росен Димов, Иван Иванов, Йордан Спионов, Красимир Кръстев, Мимишно Стъпов, Веселина Енчева, Тон Кутонов. От нас записка с входящ номер 426, 15 за. Само въздържал си. Не може да е въздържал, и той не трябва да участва в гласуването. Значи с един въздържал си 15-16, не знам как да. Аз мисля, че декларация се трябва. Приема се докладната, преминаваме към следваща докладна, следващ номер 454. Прекратяване със собственост, село Видно, община Каварна, вносител на кмета на община Каварна, госпожа Елена Спарова. Госпожо кмет. Уважаеми господин председател, уважаеми общински съветници, постъпило е искане от Свилен Георгиев Червенков за прекратяване на със собственост с община Каварна, за поземлен имот, намерен в село Видно. Тея с площ от 2518 квадратни метра, в който собственият участък е 2500 квадратни метра. За общинската част от 14 квадратни метра, изготвена пазарна оценка от съхранителна имотки, в която определена цена на общинската част е в размер на 54 лева. Благодаря ви, госпожо Пенкова. Докладът се изведе в една комисия. Комисията по закон, етика и установяване на конфликт на интереси, господин Ваш.
Член 21 алинея 1, т. 8 от земя семя, член 36 алинея 1, т. 2, член 41 алинея 2 от Закона за общинска собственост, член 45 алинея 1, т. 2 от наредбата на Общинския съвет Каварна, реши. Дава съгласието за прекратяване на съсобственост в община Каварна чрез изкупуване на общинската част от 18 квадратни метра, актуван с акт за общинска собственост номер 5515 от 2 септември 2015 година, представлява част от поземлен имот с идентификатор номер 11003.501.481 от кадастралната карта на село Видно, община Каварна, по действащия революционен план, квартал 37, парцел 13481, целия сплош 2218 квадратни метра, в който собственика Свилен Георгиев Червенков участва с 2200 квадратни метра, съгласно нотариален акт номер 153 от 8 септември 2015 година. Второ, определя цена на общинската част от имота в размер на 54 лева, съгласно пазарна оценка, изготвена от оценител на имота. Трето, упълномощава кмета на общината да извърши последващите от закона действия по продажбата на имота. Това беше решението, колеги. Предлагам да гласуваме докладна записка с входящ номер 434, който е за. Моля да гласувам. С 16 гласа за. Поименно. Разпоредителството. Росица Пенева. Да. Марика Стоянова. Да. Валентин Великов. Да. Боряна Тодорова. Да. Виктория Керчева. Да. Димитър Райков. Да. Петър Петров. Да. Веселин Влаев. Да. Кремена Василева, да. Адриана Лузов, да. Росен Димов, да. Иван Иванов, да. Йордан Спионов, да. Красимир Кръстев, за, Немиш Мустафов, да. Веселина Енчева, да. 16 гласа за, доклад нас вкалящ номер 434-1. Преминаваме към следващата вкалящ номер 427. Относно изменение на решение номер 71 от протокол номер 43 от 30 юни 2015 година на Общински съвет Каварна. Вносител е кмета на община Каварна, госпожа Ставрова. Уважаеми господин председател, уважаеми общински съветници, постъпило искане от Ранил Нейчев и Марита Николова. Връзка с това е необходимо преразглеждане на решение на Общинския съвет от 30 юни 2015 година. В което решение е определено на размера и местоположението на мерите и пасищата за общо индивидуално ползване, в зависимост от броя на отглежданите животни. В землището в село Мирково, което е определено за общо ползване на земеделските стопани, отглеждащи животни, има сключени договори за стопанство 2014-2015 година, както и за предходни години. Няма постъпило в общинска администрация уведомление, че лицата се отказват в следващата стопанска година от общо ползване. Землището в Свети Никол, което също е определено за общо ползване, от земеделски стопани, отглеждащи животни, ще ползват обща площ от 1305 декара. На 20 октомври 2015 година е сключен договор за отдаване под наем на пасище от общия поземлен фонд в село Свети Никола, в който земеделски земи с площ 438 декара са отдадени за ползване. За останалата част 867 декара лицата нямат правно основание да сключат договор за ползване без проведен публичен търг
тъй като площта от 438 декара е максималната площ, която е предвидена в закона за броя животни, които се отглеждат. За да не останат нестопанисвани тези земи и за да може община Новатна да насрочи публичен търг с явно отдаване, явно надаване за отдаване под наем на лица отглеждащи животни в землището на село Нейково за стопанството 2015 и 2016 година, е необходимо промяна на това решение 71 по протокол 43 от 30 юни 2015 година, където вместо общо ползване да бъде включено под точка за индивидуално ползване. Докладът се е изведен в две комисии. Първата комисия е законосия с отправяне на конфликтни интереси, като ми бъде в моя ваша самочка. За последно 427, комисия за 4 гласа за, предложение на 7. Следващата комисия е Една практика номер 427, с 4 гласа за, било въздържал се от против, комисията предлага да се приеме предложението на вносителя с следните промени. Точка 1, първо след отпада се добавя точка 3. В същата точка, след второто е отпада се добавя точка 5. В точка 2, първо тире след добавя се добавя точка 16 и в точка 2, второ тире след добавя част се добавя точка 17. Това са текстове, които трябва да се добавят в формата. Да ги зачита още веднъж. Благодаря, господин Гел. Мисля, че другата комисия не е гледала. Колеги, за мнение, становище и въпроси във връзка с допълната. Значи, какво се налагат тези предложения на комисията? Просто от индивидуално ползване, както си и по старото решение, тези точки 3 и 5 отговарят за двете села, съответно на Нейково и Свети Никола. Точка 2 е пък за вече отиват групата за индивидуално ползване. Отдела, понеже те сами си го правят и си го разбират. И зато и ако бъде някой друг малко се обърка, той начин мисля, че направихме една яснота и ги поставихме точно на местата. Благодаря, господин Мастафов. Някакви други мнения и въпроси, предложения към докладната политика? Ако няма такива предложения, предложението на Комисията по екология, туризъм и земеделие. Точка 1. Първо тире след отпада се добавя точка 3. Точка 2. Точка 1. Второ тире след отпада част от се добавя точка 5. Трето. Точка 2. Първо тире след добавя се добавя точка 16. И четвърто. Точка 2. Второ тире след добавя част от се добавя точка 17. Господин Мустафов подробно обясни точно за какво въпрос. Предлагам да гласуваме предложението на комисията по екология, туризъм и земеделие, който е за. Член 37 и член 37.1 от закона за собствеността и ползване на земеделските земи във връзка с параграф 18 от преходни и заключителни разпоредби към закона за изменение и допълнение на ЗСПЗЗ член 41 от закона за подпомагане на земеделските производители и
член 14, алинея 7 от Закона за общинска собственост, Общински съвет Каварна реши. Изменя решение номер 71 по протокол номер 43 от 30 юни 2015 година на Общински съвет Каварна, като в подточка 3 определя размера и местоположението на горите и пасищата за общо индивидуално ползване, зависимо от броя и вида на отглежданите пасищни животни на територията на съответното землище, както следва. Първо, за общо ползване на земеделските стопани, отглеждащи пасищни животни, които колективно ще ползват пасищата и мерите. Точка 3. Село Ниеко. Община Каварна. Всички пасищи и мери в землището, съгласно съставените акт за общинска собственост и действащата кадастрална карта. Част от точка 5. Точка 5. Село Свети Никола. Пасищи и мери в землището, съгласно съставените акт за общинска собственост и действащата кадастрална карта с обща площ от 867,641 декара. Второ, за индивидуално ползване или за лица, което е задължение да ги поддържат в добро земеделско и екологично състояние, като село Никола. Точка 16, община Каварна, всички пасища и мери в землището, съгласно съставените акт за общинска собственост и действащата кадастрална карта. Като точка 17 от село Свети Никола, община Каварна, пасища и мери в землището, съгласно съставени акт за общинска собственост и действаща кадастрална карта с обща площ от 867,641 декара. Това беше цялото решение. Гласуването е поименно. Росица Пенева, Марина Стоянова, Валентин Великов, за. Боряна Жигурова, Виктория Керчева, Димитър Райков, за. Петър Петров, Веселин Влаев, Кремена Василева, Адриан Лозов, за. Росен Димов, за. Иван Иванов, за. Йордан Стоянов, за. Касимир Кръстев, за. Немиш Мустафов, за. Веселин Енчев. С 16 гласа за, докладна с входящ номер 427 се приема. Преминаваме към следващата. Входящ номер 441. Относно приемане на общинска програма за управление на отпадъците на територията на община Каварна 2015-2020, вносител от кмета на община Каварна, госпожа Нина Ставрова. Благодаря, господин председател. Уважаеми господин председател, уважаеми общински съветници, тази докладна е във връзка с приемане на общинската програма за управление на отпадъците на територията на община Каварна. Изготвена е на основание 52 от Закона за управление на отпадъците. Основната цел на тази програма е екологообразното управление на отпадъците, формиране на територията на общината, обществени консултации по проекта на програмата за управление на отпадъците бяха проведени с всички заинтересовани лица в периода 22 октомври, 23 ноември. На 12 ноември бе проведено обществено обсъждане в деловодството на община Каварна. Няма заведени становища, предложения или възражения относно изготвения проект на програмата за управление на отпадъците на територията на община Каварна, което е за период 2015-2020 година. Към докладната, която имате, е приложено и писмо, с което директора на РИОСВ Варна одобрява програмата за управление на отпадъците на територията на община Каварна. Докладната се е гледала в една комисия, комисия по екология. Моля за становище на комисията. С 4 гласа за, 0 въздържал се, 0 против. Комисията предлага докладна записка с входящ номер 441 да се приеме. Благодаря ви, господин Димов. Колеги, моля за становища, въпроси, предложения във връзка с програмата за управление. Тя е много проблемна, 150 страници, специалисти се е писали. Тук има от отдел екология. А, трябва с няколко думи само да ви обясня. Да,
Ами, както вече разбрахте, изготвена е на основание Закона за управление на отпадъците в съответствие с методическите указания за разработване на такъв тип програми. Методическите указания са одобрени съответно с заповед на министъра на околната среда и водите. В самата програма са залегнали цели и мерки, чрез изпълнението на които ще се постигне и генералната цел на програмата, която е екологосъобразното управление на отпадъците и ограничаване и предотвратяване вредното им въздействие върху човешкото здраве и околната среда. Програмата е на разположение в отдел екология за всички заинтересовани граждани. В общи линии това е. Колеги, някакви въпроси към отдела по екология или към общинска администрация? Няма подиви, ще прочета решението. На основание член 21, алинея 1, точка 12 от Закона за местно самоуправление и местна администрация, член 52, алинея 8 и алинея 9 от Закона за управление на отпадъците, Общински съвет Каварна приема програма за управление на отпадъците на територията на община Каварна 2015-2020 и точка 2 възлага на кмета на общината ежегодно в срок до 31 март да внася през Общински съвет Каварна отчет за изпълнение на програмата. Това беше решението. Предлагам да гласуваме докладна сведеж номер 441, който е за, моля да гласува. 16 гласа за. Предлагам ви да се приеме докладна сведеж номер 441. Преминаваме към следващата, сведеж номер 433. Докладно относно разрешаване и изготвяне на проект парцеларен план и линейни инфраструктури. Вносител е госпожа Нина Става, кметка на община Каварна. Госпожа Става, моля. Текстът заема с идентификатор 76-76.134.28 икона на село Бъркова, община Каварна, стария идентификатор 3.176 с идентификатор РИП 72-693.134.28 стария идентификатор 3.175 и 72-693.154.24 по охрана на село Бъркова. Благодаря, господин Мустафов. Другата комисия, която е била господин Ромов на земеделието, докладна номер 433, 4 гласа за, които се предлага да се приеме. Благодаря, господин Димов. Моля, колеги, за становища, мнение и предложение от настоящата докладна. Значи тук не е лошо някой от техническа служба да обясни, защото не е важно. Възможно, възможно, поне сте компетентни. Съвместно направихме с инженер Костов. Просто за по-голяма яснота добавихме и втория обект. Иначе по документи трябваше само до един обект, както беше предложението. Нямаме разногласие. Мисля, че по-коректно е това предложение, което направихме. Гражданите не знаят за какво става дума. Водопровод ли е? Значи обектът беше до хотелите, малко надолу има един друг обект. За водопровод. За водопровод. И просто той единият случай го споменаха, вторият случай не го споменаха. И като крайна точка, писах сега с обект. Не, няма повече. Вие дахте се спадете. Дължината на водопровода също е. Просто бяха пропуснали. Значи, крайният обект е този. Крайните обекти са два, не един.
Просто го включихме и като краем. Обектът е с два края. Два имота един след друг са. Тръбата минава през двата имота. Това е обидът последния. Сега се опитвам да ги бързи и втори. За по-категорично. Тогава да предложим становищата на комисията по ПСО с тези изменения. Да го гласуваме. Който е за измененията, комисията може да гласува. Който е за. Приемаме 16 гласа за предложението за промяна на комисията. И сега ще прочета цялото решение на докладна с входящ номер 430. На основание член 21, алинея 1, точка 11 от ЗМСМА, във връзка с член 124А, алинея 1 от Закона за устройство на територията, Общински съвет Каварна разрешава изработването на проект за парцеларен план за линейни обекти на техническа инфраструктура извън границите на населените места и селищно образование, представляващ храмващ водопровод за имот с идентификатори 72693.154.128 от кадастралната карта на селото Пол, община Каварна, стар идентификатор 000175 от водоем в имот с идентификатори 72693.600.115 по кадастралната карта на село Попово, община Каварна, до имот с идентификатор 72693.154.24 по кадастралната карта на село Попово, община Каварна, с следните засегнати имоти с идентификатори 72693.600.115 имот номер 72693.154.38, имот номер 72693.154.137, имот номер 72693.154.30, имот номер 72693.154.128, и последния имот, точка 72693.154.24 по кадастралната карта на селото Пол, община Каварна, област Добрич. На основание член 124 в алинея 2 от ЗУТ решението следва да се публикува в местен вестник на интернет страницата на общината, да се постави обявление за определените за това места в сградата на кметство селото Пол, община Каварна. Това беше цялото решение. Колеги, моля да гласуваме докладна с входящ номер 433, който е за, моля да гласува. 16 гласа за, докладна с входящ номер 433 се приема. Преминаваме към следващата, която е с входящ номер 428. Относно разрешаване и изработване на проект за парцеларен план за линейни обекти на техническа инфраструктура, вносител е госпожа Нина Ставрова, кметна община Каварна. Госпожо Кмет. Благодаря, господин председател. Уважаеми господин председател, уважаеми общински съветници, внасям за допускане и изработване на проекта парцеларен план за линейни обекти на техническата инфраструктура извън границите на населени места и селищни образования. Изработването на проекта се налага във връзка с необходимостта от ел-захранване на имот, намиращ се в град Каварна, с арендатор Агродес ООД. Благодаря, че ми се представя. Докладната се е гледала в две комисии. Първата комисия, те си господин Мостопор, моля за становище. Да, следващия номер 428, 4 гласа за, хубава за жарко, но против комисията предлага да се приеме предложението на вносител. Благодаря, господин Мостопор. Следващата комисия е в неделя. 4 гласа за, 0 въздържал се, 0 против. Докладна записка с входящ номер 428. Комисията предлага да се приеме. Благодаря, господин Димов. Колеги, моля за становища, мнения, въпроси към тази докладна. Не представите на АПДС. Няма да стоп. Мога ли да ви попитам, има ли възможност това трасе на образува Русия да се ползва други граждани? Това 20 кВ
напрежението, този поток от електрон, дали ти ли пускали на ляво и на дясно към някои друг обект да са присъединени? Ако си пътят. Това е цяло и цяло част от трасирането се получава. Трансформатора ще е ваша лична собственост. И за присъединяване трябва към вас с обърната. Аз съм вънска мрежа, да, което мощността е прекалено малка, защото става дума за хранване на помпи и съответно ще бъде някой от 30 км. Така че един склон за осветление. И няма да предвиждат по-голяма мощност да се инсталира. Не, на този етап не, защото е този мрежа. Да, и който да се ги ползва от това. Защото така ми обясниха, че не мога да се ползва от други, аз за 20 км. Ако са за 5 км, 6 км, може да се ползва. Ясно е как става, просто не сте предвидели да дадете на други. Не, колкото е необходимо само за самата инвестиция на самия момент. Защото има отклон, има помпени, има сондаж, трябва да се точи вода. Много егоистично, но защо не така сте решили? Добре. Капацитета на кабел в течен бърли? И първо ще се прави като проектиране, ако някой друг толкова каже, че има желание. Да, да предвидите малко по-голямо сечение, да може евентуално представяваме машината да се... По всяка вероятно ще бъде предвидено, той е първо ще се прави. Да. Значи то в момента се прави проект само за самото трасе да се разреши от Министерството на земеделието, все пак това е земеделска земя, която те първа ще се минава през нея и трябва да се опитва изключително. Точно заплащат са много дълги сложни процедури, ако трябва да бъде да се извървят, става сложно. Не, целта е да се направи, вече когато се одобри самия парцеларен план, той ще бъде обявен на цялото обществено. И в случай, че има лица, които са заинтересовани да влязат в тази инвестиция, може да се обединят отново 4, 5, 6, 7 човека, които ще излезе по-малко както за фирмата, така и за други хора. И да сложи един по-голям кабел, но за това тук не е уточнено какво точно ще бъде сечението на кабела. Само е казано за хранване на електропровод. Дали ще бъде за 40, за 80, за 300, или за 500, това вече съответно е въпрос на проект. Може да се положи един кабел още, който се е възможно. Ще го платите ли, господин Мусов? Някакви други въпроси, колеги. На основание член 21 линия 1, точка 11 от ЗМСМА, във връзка с член 124А линия 1 от Закона за устройство на територията, Общински съвет Каварна разрешава изработване на проект за парцеларен план за линейни обекти на техническата инфраструктура извън границите на населените места и селищно образование, представляващи електропровод 20 кВ за захранване на имот 35064.116.13 землището на град Каварна, община Каварна, област Добрич, от съществуващ стълб в имот с номер 35064.36.9 по централната карта на град Каварна, засягащ имоти с идентификатори 35064.36.9 имот с номер 35064.36.12 имот номер 35064.37.73, имот номер 35064.39.83 и последния с номер 35064.116.13 кадастралната карта на град Каварна, община Каварна. На основание член 124б, линия 2 от ЗУТ, решението следва да се публикува в местния вестник на интернет страницата на общината, да се постави обявление на определените за това места в сградата на общинска администрация Каварна. Това беше решението. Предлагам да гласуваме докладна с входящ номер 428, колеги, който е за, моля да гласува. Приема се с 16 гласа за. Доклад нас ходящ номер 428 се приема и преминаваме към последната доклад нас записка от Красимир Денасов Кръстев, председател на Общински съвет, относно приемане на декларация. Уважаеми колеги общински съветници, както ви е известно, Висшия съдебен съвет е предприел действия за оптимизиране на съдебната карта на Република България. По-накратко ще обясня, за да не прочитам до края. Какво имаме от кмета на община Каварна и
изпратено писмо до комисията по анализ и отчитане степента за натовареност на органите на съдебната власт към Висшия съдебен съвет към Министерството на правосъдието със становище относно доклад. Отнася се за Каварненския районен съд и Каварненската прокуратура. Има вероятност да бъдем сляти с Балчишкия районен съд. Затова ние като общински съветници сме приели декларация защита на нашия съд и нашата прокуратура. Един вид лобиране. Повечето от вас, колеги, са запознати, но е хубаво и за обществеността Каварна да знае точно какво се случва. И добре някой от нашата правна комисия или някой от колеги съветни също да вземе отношение. Аз накрая ще прочита и декларацията, която приемаме. Не, някой също от съветниците. Добре. Декларация. Ние общинските съветници от Общински съвет Каварна приемаме настоящата декларация, която чрез нея изразяваме категоричната си подкрепа на становището на кмета на община Каварна, изпратено в писмо до Висшия съдебен съвет и Министерство на правосъдието с изходящ номер 015704 от 21 декември 2015 година, както и категоричното си несъгласие срещу закриването на районния съд Каварна. Приемаме настоящата декларация, водена от следните съображения. Достъпът до правосъдие е индивидуално право, което дава възможност на тези, които считат, че правата им са нарушени, да ги защитят и потърсят справедливост, но това е предпоставка за върховенството на закона. Имайки предвид и географската специфика на района, чрез реализиране на промените, планиране от доклада за значението на районните съдилища, структурата на съдебната система и критерии за промяна в съдебната карта на районните съдилища, приета от Висшия съдебен съвет с решение по протокол номер 40 от 15-2015 година, ще се наруши достъпа до правосъдие на голяма част от жителите на община Каварна и община Шабла. Посоченото ще доведе до отказ на гражданите с нарушени права да потърсят съдебна защита, което съответно ще доведе до задълбочаване на някои от вече съществуващите проблеми в правосъдната ни система, липса на осведоменост за правата ни и на доверие в съда. Планираните промени с цел оптимизация ще доведат до намаляване на разходваните средства от бюджета, но ще доведат неминуемо до още по-голямо натоварване на бюджета на гражданите, включая разходите за транспорт и адвокатски услуги, което със сигурност ще допринесе отново до отказ от гражданите от защита на правата им. При закриване на районен съд Каварна изключително ще се затрудни нотариалната дейност, работещите в момента в институциите ще пътуват повече или ще напуснат град Каварна, което ще задълбочи и проблема с миграция на населението към по-големите градове. Ние, общинските съветници, водени от интересите на гражданите на община Каварна, считаме описаните отрицателни ефекти за абсолютно неприемливи. Подчертаваме, че имаме взето принципно решение да се предостави безвъзмездно право за ползване на административна сграда публична общинска собственост, която или част от която по поискване да бъде предоставена за ползване на районния съд Каварна за максималния срок по закона за общинската собственост или до изграждането на съдебна палата. С настоящата декларация настояваме пред всички вас да се вземе правилно решение, което защитава интересите на гражданите на община Каварна и тяхното благоденствие, а именно да не се закрива районен съд Каварна. Това е декларация от съветниците. Някакво мнение, колеги, по декларация не знам какво е. Затова предлагам решението. На основание член 21, алинея 2 от ЗМСМА, Общински съвет Каварна реши: Първо, приема декларация в подкрепа на районен съд Каварна съгласно положение номер 1. Второ, възлага на председател на Общински съвет Каварна да изпрати декларацията до комисията по анализ и отчитане степента на натовареност на органите на съдебната власт към Висшия съдебен съвет и Министерството на правосъдието. Това беше решението.
Да, госпожо. Само да попитам, от община Шабла очакваме ли подкрепа? Имаме уверението и на кмета на община Шабла, на председател на общински съвет, че ще изпраща писмо до Висшия съдебен съвет, както и декларация от общински съвет. Все пак аз не знам. Доколкото знам, не е направено все още. Може би в нашата декларация, тъй като знаем, че района на Товарненския районен съд са Каварна и Шабла, бихме могли, поне трябва да запишем, че което защитава интересите на гражданите на две общини. Каварна и Шабла. Това в текста да имаме, да. Горе го има, но и долу. Не е конкретно. Добре. Просто да я променим по този начин. Настоящата декларация настояваме да всички това се вземе правилно решението, което защитава интерес на гражданите на две общини. Каварна и Шабла. Сега тяхно ти компетенции. А именно да не се закрива районен съд Каварна. Знаете, тук видяхме де с колко усилие беше открит Каварненския съд. Това беше едно от първите неща, които направи 92-а година, ако се не лъжа. Представител. Това е наистина едно обличение за гражданите и наистина трябва при срещите, които ще имате, аз мисля, че все пак ще имате и някакви срещи, да се наблегне на това, че това не е географското средище на този район. Предлагам да гласуваме декларацията, който е за приемане на гласуване. 16 гласа за се приема декларацията. На първото заседание на Общинския съвет, на новия Общински съвет, бях опрегнат, понеже по протокол помолих да има една точка питане. Оказа, че ние е по протокол и така нататък. И мисля, че тогава се разбрахме да има винаги една точка питания, за да скъсим диалога между Общинския съвет и гражданите, да намалим бюрокрацията и в днешния дневен ред не видях такава точка. Тъй като се появи един много така сериозен проблем и конфликт, проблем във връзка с структурата с реформата в Общинска болница. Разбрах, че нейният управител е изпратил една докладна записка до Общинския съвет, която аз така и не съм получил, не знам някой от колегите да ви е чел. Затова поканихме управителя на МБАЛ Каварна, доктор Жеков, за кратко разяснение, за да можем да скъсим периода, в който да дискутираме нещата за следващите път, да имаме някакви готови отговори, защото времето върви, бюджета идва и така нататък. Аз сега за протокола, господин председател, ние приехме един дневен ред. И ако ще го извиня, трябва да и правилно. Аз това ще да говоря, няма писмено входирано, затова нарушаваме пак. Така е, нарушаваме го. Аз тогава, защото се уточнихме да имаме такава текуща точка питане. А ако на някой не му се случи, не му е пряко, приключи сесията. Нали, просто дадем думата на доктор Жилков, ако някой не го вълнува. Решим, че не може да се. Да отговоря доктор Жилков, но нарушаваме пак правилника и добре, че господин Цонев голяма, да ме опредвал. Господин Жилков, моля по-кратко, защото нарушаваме правилника. Само да внеса няколко думи като разяснение. Прави на месец ноември изготвих един анализ за дейността на две отделения. Става въпрос за хирургично и акушерогинекологично отделение, който анализ внесах като докладна записка, адресиран до Общински съвет и до кмета на община Каварна, господин Елена Ставрева. В резултат на моя анализ бях предизвикан на една среща на 10 декември, на която присъстваха доктор Зафиров, доктор Иванов, доктор Стоянова, аз разбира се, госпожа Нина Ставрева и Кръстев, както и местните медии. Тая среща, често казвам, аз до някъде останах разочарован. Колеги сложиха нещата на друга плоскост и очаквах единствено становище
от собственика на болницата за това какви намерения има спрямо моите предложения. А предложенията ми конкретно бяха за преустановяване дейността, забележете, на хирургично отделение към датата 1 януари. Необходимостта от такова решение идва от много фактори, но бързата, той е кратък срок, който даваме, предвид това, че е подписан нов рамков договор, който ще влезе от месец април, а за да се промени структурата на болницата е необходимо доста време като период, който се изисква и най-вече се бавят нещата в Министерството на здравеопазването, за да може да се сготова нова структура. Тъй като имах обещанието на господин Кръстев това да бъде разгледано в тази сесия, не виждам... Не можем да спазим сроковете 14 дни, за това може да... Не само, ние че... трябва да се становище. Аз писменно нищо нямам от вас, а освен това очаквах становище от собственика на болницата. Собственика е Общинския съвет. Аз съм назначен като управител. Ако нямаме така, едно становище и разбиране по проблемите на болницата, собственика винаги е прав, управителът е редно съответно да се вземе своите решения. Това е което очаквах от вас решение. Спрямо моите предложения. Аз ще отговоря, макар че не официално, в където правилите новия правил за управление, там ясно е описано вече, че всеки един управител на търговско дружество има право да изготвя докладни. Господин Желков, изповете докладна. Докладна беше... Нали докладна беше доклад, докладна във връзка, анализ на състоянието на две отделения. Така е, знаеш. Ответе го като докладна, имате вече право по новия правилник. Ще го разгледам на следващото заседание. Не знам защо останах впечатление, че никой не го е чел, защото управление е много подробно. Докладна е и докладна е входиран след второто заглавие е анализ. Аз по тази говоря, ще ви го покажа. Ние доклад... пише докладна и вътре има един подробен анализ на състоянието на две отделения. Извисля... С предложение конкретно. А как да бъде оформено? Какво от мен очаква? Трябва да ви оформя. Той е анализ и още няма месеци. Януари месец. При първо, преди бюджета ще разгледаме като докладна. Ще ви помогнем, ще изготвим докладна и всичко ще, както трябва. Ще върнем внимание. Аз имам въпрос. Имаме ли някаква яснота? Имате ли яснота по отношение на финансирането въобще за следващата година и всички нови промени, които очакват? Или все още не знаем? Имаме яснота, тъй като задаха новите изисквания за отношение на клинични пътеки и които определят изключително големи рестрикции за болниците първо ниво, каквато е нашата болница. Изключително тежки изисквания и ограничаване на дейността. Предвид ниското ниво, което можем да си позволим и което покриваме единствено. Но големия проблем е тук, че не ни достига персонал, т.е. основно сестрински персонал в всички отделения. Начина да си набавим по спешност такъв персонал е като преразпределим съществуващия такъв в болницата. За съжаление, хирургично отделение и хирургичната дейност на болниците първо ниво, не само в нашата, е превърната в една цел от проверяващи от Министерството и от Регионалната здравна каса. Това не е само за нашата болница. Там се гледат нещата изключително под лупа и на пръв поглед формални причини стават повод за отпадане на голяма част от дейността. Работата е свършена, финансовата част, разбира се, не е реализирана. Това е единият проблем. Другият проблем е, че не можем да отговорим на необходимите изисквания, а вече тези изисквания стават неприложими за... Тоест можем конкретно да говорим на януари месец. Конкретно знаем и какво ще се финансира, както се финансира. Не, нищо не знаем. Нищо не знаем. Това може да стане евентуално, като сключим април месец договор. Но от сега става ясно, че
нещата са сложени така много сериозно в масата и трябва всеки да се прави какво. Може да стоя на вода? И аз знам един въпрос, и така и така почнем да говорим, макар че трябваше да бъде предмет на друг разговор, но има ли обща стратегия за развитието на районна болница Кавана? Вие като управител имате ли виждане за развитието на болницата, да кажем, в рамките на 3 години са напред? Какви плюсови и минуси преследваме? Нали, трябва да кажа, ние казва, че сме собственици. Какво искате от Общински съвет Кавана, какво да дофинансира и що имате проблем с кадрите, какво виждате за напред като решение с проблема с кадрите? Значи въпросът е доста така сериозен и ще влезе може би на следващо заседание, но нали, дайте да го видим в цялостен главни орган. Не сте имало това само главни. Кое го има? Това е стратегията и всичко го на това. Ами аз не съм побеждал. Затова ние предмет сега на едно питание, разбирате ли? Трябва да влезе всичко това нещо в пакет документи и тогава вече да го говорим сериозно. Когато се явяваме на конкурс, имаше изискване към изготвяне на такава план-програма за предмичната. Изготвили се на при вас е. Просто питайте идеи. Само да отговоря на доктор Жеков. Само да отговоря на доктор Жеков на база на тази доклада много подробно е изчетане от госпожа Ставрева и от господин Недев. Искам да ви кажа, че с това прочитане в лицето на този нов икономически екип ви получихте 50% над досегашното. До сега бюджетът ви е бил около 400 хиляди, доколкото знам около 600. 200 хиляди новото ръководство на общината, ако не бе прочело този ваш анализ, надали би ви ги дал храсти, недоволен, не знам. Аз съм изключително доволен от това разбиране. Няма как да бъде друг начин. Много внимателно е четен и анализирал. Това са 600 хиляди, които са много добре за болницата и разберете, правилно основният акцент тук не пада върху финансовата част. Тук става въпрос за това, за дейност, за необходимостта от преразпределение на средния медицински персонал. Това ми е болката, затова искам вашето мнение. Доктор Жеков, на събиране, когато направихме с здравната комисия и доктор Иванов и доктор Запиров, на което бяхте и вие и аз, въпросът, който оставихме неразрешен, беше по отношение точно на предоставения от вас анализ за дейността. Помолихме ви да ни представите анализ за дейността на всички отделения в болницата, а не само на тези две. Помолихме ви да коментираме и възможности и варианти какво да направим, че да спасим тези две отделения, а не да говорим директно за закриването им. Нека изберем по-трудния път, ама да се справим. И да коментираме дейността на всички отделения наистина, а не само на Англия и хирургия. Благодаря ви. Той няма да бъде по-добър от предоставения сега. Това въпрос е на избор на социално значими заболявания. Това мога да кажа. Мисля, че има единомислие в посоката. Сега, че въпрос е на обсъждане и наистина не сме да. Благодаря ви, съжалявам, че ви казвате под времето. Не сте проблема. Трябваше по законен начин всичко да влезе в точка. Просто не е начин. Да. Нищо, допускахме нарушение, аз го отходирам. Това е хвърно. Мисля, че е в интерес на граждани, че не постъпва нарушение. Вие в интерес на граждани, че не постъпва нарушение. Имаме юрист, че ви помогне, ако трябва при подготовката на докладната, при комплектуване с необходимите документи. Нямам ти пречка от наша страна. Здраве, радост, повече сме.
Thank you.